Тръгвай си към стаята ти. Няма си говори. Къв си ти съдник ли си някакъв, ти спираш депутати по парламент? Един Божанков, спирате ли? На какви се правите вие? Я ви какви суриката тук не дойде? Лутам, да бе! Лутам, бе! Що спирате депутати вие по коридорите? Кой го спирате? Възрождайци измислени! Ти идиот ли си, бе? Ще ви бие всичките Идиот ли си? Какво гони сега, бе? Няма да ме гони сега, бе! Идиот ли си, бе? Няма да спирате депутати си говорите по коридора! Това да не е си ферма, бе! Възрождайци измислени! Това да не е си ферма, тук ще... Преследвате депутата, бе! Колко кралаше лидер, бе? Кой е преследвал? Няма да преследвате! Кой е преследвал? Нека някой ако ще прави нещо. Питам те, страх ли? Дай да видим, ще правиш ли нещо или няма да правиш. Страх ли те от нещо? Нещо ще правиш или няма да правиш. Какво трябва да направиш? Нещо. Нещо трябва да питате.